И здравейте хора, и днешното видео ще снимаме лайв. От тия най-хубавите лайфове. Да, сега ще ви покажем Никола. Той малко срамежлив. Да. Сега ще пеем. Къде да? Отсипи се майка, жени се, звезда македонка породена. Не можем да смогнем на злобата. Кажи здравей, Никола. Да, сраме малко да знаете. Всичко. Всичко да са. Успеха. Ще се сипе шакия. Аптека. Защото сме Българи. Защото сме Българи. Сега е другия певец, аз съм скоро. Кога зашумят шумите, плачат за войводата. Така се минават годините, пари ни изгащат роднините, ръцете ни са в джобовете, очите ни са по витрините, плюем по слабите, плюем по силните, мразим червените, мразим и сините, харчиме лятото с кавесините, краш разсипано само във филмите, тъй си живеем децата на най-накрая се показа. Питахме ги и устрекоха, сълзите в очите потекоха, даже да смятам това за народа, даже да следвам познатата мода, даже да хвърлям салфетки на пода, едно си повтарям. Когато от пауза се става, си сумдам нашко време, за да аз се бавам да се става, всичко на нашко време, аз съм Българи. Защото сме Българи. Сега друга песен. Никола, стига, няма да участваш. Аз съм баба Станка. Can't touch this. Коко Джамбо! Сега Коко Джамбо ще пее. Никола, кажи здрасти. Лафайте, бе! Той е малко срамежлив днеска. Чакайте да сложа и тук камерата. Put me up. Ай, Никола! Ще ви покажа. Хора, той не иска да се снима във видеята. На здраве на жителите от Хасково. Колко? И Никола Биджи иска да ви каже нещо. Никола, искаш ли да кажеш нещо на зрителите? Яй, Коко Джамбо, яй. Коко Джамбо, яй. Коко Джамбо, яй. Коко Джамбо, яй. Никола Тенев иска да ви каже нещо. Никола, искаш ли да кажеш нещо? Че най-хубавото видео. Мерси!
Хора, спираме за малко и следва продължение.